Здравейте отново, 19 минути остават до 10 сутринта. Гледате Европа сутрин, сутрешния блок на телевизия Европа в събота 17 ноември. Аз съм Диана Радева, да ви представя последния гост днес, Христо Мутафчиев, а който е председател на Съюза на артистите в България. Здравейте, добре дошли. Добре, заваря. Добре, да уточним, че за пореден път, когато ми гостуваш, ще си говорим на ти, защото ти не позволяваш друго. Okay, така че, да. Въпреки че имаме уважение към зрителите, си говорим на ти. Как си? Да, аз безобразно добре. Безобразно добре. Много е натоварено около теб. Гледаме в Инстаграм, че тренираш усилено, че работиш върху себе си. Много освен пък това... гледате, много следите ги. Еми в Инстаграм е така, като качваш снимки, хората ги виждат. От друга страна, как се обира банка? От трета страна Мувембър, от четвърта нощта на театрите, така че много теми имаме. Има събития, има доста между другото и това, явно това е периода в годината, в който наистина има изключително много събития, свързани с изкуството и с театъра. Преди Коледа? Ами дали преди Коледа, дали е, така, как да кажа, дали е след лятото веднага, когато публиката се е прибрала от море и иска отново да гледа хубав театър. Как се обира банка, научи ли ти? Да, знам. Знаеш? Да. Издай малко тайни, ноу-хау. Ами първо трябва да влезеш в банката, така. После трябва да обезвредиш алармата. След това трябва да разбиеш вратата на трезора и да вземеш парите и да си излезеш. Така, а това представлението как се получава? Ами, харесва ли го публиката? До тук мисля, че имате две представления в София. Абе, знаеш, не знам ли са две, мисля, че са малко повече след премиерата. С премиерата се вече мисля, че 4-5. Да, с премиерата са повече, да. Интересно е нещо, което аз бях, айде, да не е думата точно озадачен, но приятно изненадан, че всички тези представления до този момент, докато сме играли, даже онзи ден играхме, залата е пълна догоре. А това са около 500 места все пак. Да, сатиричните. Догоре е пълна, значи интерес има и хората разказват уста на уста. Не смятам, че е някаква върла комедия, която да се смееш на показан пръст, разбира се, защото е много хубава драматургия. Сами Файет е писал пиесата. Драматургията наистина е много хубава и е изключително интересна развръзка вътре и наистина много хумор от неудачите на тези хора, които са тръгнали да обират банка не защото нямат пари, а защото могат. Защото бедността води до скапан живот. Или от скапан живот се полудява. Както казва героинята на моята съпруга, която е Ева Тепавичарова, прекрасна актриса. Така че от скапан живот се полудява. И репликата, да, мисля, че да. И е така. И тези хора изведнъж нещо им залепва релето и тръгват да обират банка. Виждаш ли някаква аналогия с действителността, в която живеем в момента? Защото имаме протести, имаме недоволство. Виж, за това е направена, може би, пиесата в това време. Може би поради тази причина и Ники Ламбрев, който е режисьор на спектакъла, именно затова е избрал този текст, защото живота ни завърта в един въртоп и ние се опитваме непрекъснато да погледнем отгоре, да поемем въздух и да продължим да живеем по-добре. А сега, като гледаш това недоволство, което е по улиците, утре се очаква голям протест, смяташ ли, че има перспектива, която е различна от тази, която е в момента? Ти си човек с позиция, затова те питам. Перспектива винаги има. И перспективата това са младите хора. Разбира се, те не са панацея, защото пък най-обичам като кажат, абе, младите хора, да, младите хора, но младите хора не са научени. Те трябва да се научат. Лошото е, че младите хора, учейки се на хубавото, вземат и от лошото. Така че в младостта е смисъла на живота и в правенето на нови деца. Така че това е перспективата. Не тази политическа партия или онази политическа партия, тези протестери или онези протестери, не. Младите. Младите, но и в крайна сметка има и много млади хора, които са по улиците и протестират. Сигурно, не съм ги видял, но сигурно. Вярваш ли, че това, което се случва в момента, тези протести на хора с различни искания, различни представители на различни... То всъщност никоя партия не е казва, че е на протест. Казва, че подкрепят. Смееш се, защо? Защото лъжат. Кой лъжа?
Всички, които казват, не сме ние подтикнали хората. Всички лъжат. Лъжата е всеобща. Всички лъжат. Естествено, че всички лъжат. Въпросът е да се научиш така да лъжи, че да не те фанат. Ето затова вие учите актьорско майсторство, нали? Да. От друга страна. Затова е хубаво политиците пък да се учат от нас. Така ли? Как се прави, да. Ама защо? По-добре да не са научени, за да ги хващаме по-лесно. Пак няма ги хващат. Ами, сериозно. Добре, така и така се заговорихме за актуалните политически неща. Как ще коментираш оставката на вице-премиера Валери Симеонов? Горещата тема от преди няколко часа. Не съм се замислил честно да ти кажа. Той каза, жертва съм на медийна кампания, аз съм нестандартен политик, не ме харесват за това. Той и аз съм нестандартен актьор. Харесват, не харесват, мене ми има. За някои съжаляват някои, че ме има, други не съжаляват, че ме има. За тебе да, а за Валери Симеонов? Също сигурно и за него. Не мога да кажа конкретно наистина. Знам, че той направи гаф. Нали? Имам предвид гаф, дори и да е имал друг смисъл на изречението. Този човек затова има глава, нали? Да мисли как да се изрази така, че да не унижи някого. Дори да обидиш някой, може да кажеш извинявам ти се и той да приеме или не. Но да не унижаваш преди всичко хората около себе си. За да се върнем към театъра, макар че и в парламента е много често прилича на театър. Не прилича. Аз чакам да се изнесат оттам, да минам в новата си сграда и да поискам Народното събрание да го направя театър. Сериозно? Съвсем сериозно го казвам. Е, какво ще правиш там? Театър, спектакли. Какъв театър? Постановки. Постановки, бе, това, което правя в Съдрешния. Не си ли чувал, че едно време съм чела преди години, че там били някакви лоши енергии в това място, в тази сграда? Това са тинтири-минтири на хора, които просто говорят добре български. Това е една прекрасна сграда, построена от Стефан Стамболов, както знаеш. По времето на Стамболов е строена. Една прекрасна сграда, която е и не малка. Има достатъчно помещения и за гримьорни, може да се направи и хотел за гостуващите актьори, които ще идват от извън столицата, да има къде да спят, защото трябва да дадат пари по хотелите в София. Е една прекрасна голяма зала с доста места е, има балкон. Това е прекрасно място за театър. Говорил ли си, представя ли си тази идея на някого до сега? В смисъл, как реагират институциите? Да, никога не съм представил, защото си я пазих в тайна до преди малко. Благодаря, че я сподели. А това сериозно ли е или лъж? Е, сериозно, разбира се. Добре, ама да знаеш, че наистина е подстроено върху еврейско, ако не се лъже, гробище и е общо взето място, където някой казва, че не са добри енергии. Защо бе, евреите имат много добра енергия. Свято място. Особено като трябва да плащат. И какво е на мястото на парламента, на мястото на парламентарната трибуна, Христо Мутафчиев играе духът на поета. Точно Христо Мутафчиев само да играе духът на поета, няма как да стане. Но седнал на председателското място. Еми, що пък да не се пробва, какво? Това ще струва ли много пари? Имаш ли разчети в главата вече? Ще струва, да. Ще струва пари, но има хора, които са готови да инвестират за създаването на нов театър в България. Имаме ли нужда от нов театър? Защото наистина, когато човек тръгне да си купува билет, вижда, че за представлението, което иска да отиде, обикновено няма билети. Какво визираш под нов театър? Нов театър като хипотетика, като театър... Има ли нужда от още един, примерно? Театрална зала ли имаш предвид? Не. Театрален салон? Има ли още глад за култура, така че да има нужда от още един театрален салон? Виж сега, аз смятам, че умните хора, умните политици, които и да са те, би трябвало да строят повече театрални зали, концертни зали, повече, отколкото стени, огради и телени мрежи, за да се ограждаме. Защото иначе ще се гледаме само ние вътре. Но мисля, че имаше една такава фраза, че по-добрата половина на човечеството ходи на театър, което е логично и това днес в деня на нощта на театрите. Ти си един от посланиците на нощта на театрите и доколкото знам, днес ще имаш конферентен разговор, нещо подобно, видеоразговор, 6 часов. Така съм изпретнали. 6-7. Ами аз така прочетох, 6 часа разговор с феновете, лице с театър. Е, не си само ти, да. Други колеги, които също са посланици на добра воля към нощта на театрите, разбира се, към това събитие, в конкретен ред ще седнем и ще има лайв стрим,
който между другото в 12 часа ще започне. Сега загряваш. Да. Обговарям темите, как се казва. Обговаряш темите. И всички тези колеги ще седнат на стола и ще им се задават въпроси и от фанове, публика, от журналисти, свързани с театъра. Така че, ако искаш да научиш повече за театъра, гледай лайвстрим. А между другото, има 150 събития в 16 града в Нощта на театрите. Изключително успешна инициатива, вече поредна година. Успешна е, да. И съюзът на артистите припознава тази инициатива като едно наистина уникално събитие в нашия театрален живот. И затова я подкрепяме. Да не говоря, че ето поради тази причина има нужда от нов театър. Mm-hmm. А между другото, на мястото на Народното събрание май ще да има музей. Така ми се върти в спомените от последните там репортажи, които бяха по темата. Ето и на място на мавзолея ще да има музей. Екаш поне да се съхрани нещо и да има живот в това място. Mm-hmm. А кажи ми, моля те, защо стана лице на Мувембър тази година заедно с твой син Асен Мутафчиев и с Наум Шопов младши? Ами, причините са сигурно много. Може би защото съм преминал през изпитание и може би защото не искам сина ми дори, ако щеш, персонално да минава през такива изпитания. Той на колко години е? Не е ли прекалено млад? Той онзи ден стана на 25. Наум Шопов младши е първи бъртовчет на Асен, така че се радвам, че и двамата се съгласиха да участват с мен в тази кампания. Защото по този начин ние наистина би трябвало да дадем знак на другите хора, че мъжете най-вече, да дадем знак, че трябва да обръщат внимание на себе си и на здравето си. Ако искат да не липсват на децата си, на роднините си, на близките си, на хората, които ги обичат. Mm-hmm. Това е основната причина. И всъщност в рамките на целия месец ноември вие приканвате да се ходи на профилактични прегледи, да се погрижим за здравето. Има ли отзвук вече, защото сме средата на ноември? Следите ли дали сте помогнали на тази кампания да приключи? Аз лично не следя в конкретика какво се случва, но знам, че много мои колеги се обаждат и питат къде да си направим прегледи, къде да отидем. Mm-hmm. И сега мисля, че мога да кажа, ние работим заедно с Хил Клиник, които така са инициатори въобще на събитието в България. Mm-hmm. Тоест, в крайна сметка, ти каза, че си минал през изпитание. Това изпитание вече успя ли да го пребориш? Аз отдавна не мисля за него. Защото започнахме с това, че тренираш всяка сутрин от 7 часа. Виж, инсулта си взе белясмен. Не попадна на човек, както се казва. И? Еми, не мога ме сложи на колене. Затова казвам, че отдавна съм го преминал като мисъл в главата си, защото казвам го, защото има много хора, които не го знаят, че по-големият проблем на едно изпитание като моето, точно казано инсулт, не е парализата, която се преодолява. Депресията, в която може да изпадне човек в едно такова състояние. Ти изпадна ли в такава депресия? Не. Нямах щастието. Не си го позволи? Ами има някои неща, които си забранявам да си позволявам. Mm-hmm. Депресията е едно от тях. И как успя да не се подадеш на това? Защото депресията е нещо, което можете буквално сграбчи, колкото и да се съпротивляваш. Ами много са факторите. Аз съм първо много позитивно настроен човек. Много. Така живее, така ми е интересно да живее. Второ, имам много добри приятели около себе си, които са с... Особеното чувство за хумор да ме измъкват от дупките. Станимир Гъмов, за справка. Mm-hmm. И когато той влезе в стаята при мен и ме погледне, аз вече виждам смях в очите му. И няма как да изпаднеш депресия. При положение, че виждаш един човек, който не те съжалява, а ти си смее и ти ви кани, бе. Какво съм парализирал там? Али ставай да играем. В смисъл, дори да си в депресия, да си в... Айде, думата депресия е тежка, защото то си е наистина особено състояние, сериозно да. Борзо състояние и най-малко хора страдат от това състояние, между другото. Когато си в особено психическо състояние и настроение, само автохумора
автоиронията и цинизма могат да те измъкнат от него. Казваш в една реклама, тя е на благотворителна кауза, която върви, че дано е най-лошата дума. Наистина ли го смяташ? Защото като кажеш на българите дано, аз се сещам за Богдана Карадочева и песента дано, дано, дано. Еми, за мен тези уклончиви думи в българския език са голям проблем. Дано, ще бъде ли, ще може ли? Ще може, разбира се, щом си там, значи ще може. Ще бъде ли? Щом го искаш, значи ще бъде. Айде дано стане. Няма дано стане. Тива и става. Добре. Сега следващата кауза, с която се захващаш, освен парламента, става нов театър. И това е финал. Еми, това не е кауза. Кауза е да успееш да помогнеш на някого. За мен това е каузите, с които се захващам. Ако имам възможността и успея да помогна на някой, да се чувства по-добре и да живее по-добре. Това е част от нашата работа, между другото, в Съюза на артистите, и нека да не пропускаме тази дейност, защото ето това, примерно, е наистина кауза за мен, да направя всичко възможно да се повишат доходите на моите хора в театрите. Защото ние малко забравяме за тях, покрай учителите, покрай това, че им се увеличават заплатите, покрай това, че имало прираст в икономиката, какъвто и да е, не знам. Така, ще се увеличат ли заплатите през следващата година? Ами, искам да кажа само, че за последните година и половина-две има две повишения на заплатите с по 10-15%. Разбира се, за съжаление, мое огромно съжаление, няма как ето сега и веднага заплатите да станат по 2-3 хиляди лева на колегите, работещи в театрите. Но стъпка по стъпка, мисля, че ще стигнем до това ниво, в което няма да се срамува да кажа, че работя в театър и не трябва да работя нещо допълнително навън. И всичко зависи от техния труд, от благосостоянието на публиката по места и в отделните райони на България, което пък е релация с икономиката на тази държава, така или иначе. Ние сме зависими. Ако в един район е обезлюдено, кой да ходи на театър? Ако в този район има страшен демографски срив, кой да отиде на театър? Ако има демографски срив и слаба икономика в самия район, как да отидат на театър, дори да има публика? Тоест, ние сме много вързани с икономиката на държавата. Много благодаря. Христо Мутафчиев, това е финала на предаването за днес. Дами и господа, ще бъдем заедно отново утре, точно 7:30. Хубав ден, довиждане!